Здравейте, банда! Днешното кратко включване ще е на тема тройка TDI и по-точно по-новия мотор, който се монтира масово след 2011-2012 година в вариант 204-245 коня. Монтира се в A6, монтира се в A4, монтира се в A5, монтира се в A8, в A6, в Каен, в Таурек, Q7 и така нататък. Може да го видим в широка гама купета. И по-точно ще се спреме на един проблем, който собствениците доста често констатират сутрин при първото палене на автомобила. Първото палене, което ми прави впечатление, че стрелката на объртомера прави ето така и буквално се констатира едно прекъсване. Привет, Стоян Русев, привет на всички! И буквално се констатира едно прекъсване, което клиентите така характеризират като прекъсването на старите бензинови мотори. Знаете, дизела много трудно може да прекъсва, но пък тук е момента да кажем, че всъщност прекъсва. Всъщност добрият стар телефон ни прекъсва по време на Wi-Fi. Всъщност дизела може да прекъсва. И то доста наподобяващо на бензина. Какво се получава всъщност и защо доста често се бърка диагнозата? Като цяло диагнозата, която се заключва е дюзи, най-логичното нещо, казва се ми при първи стара ТПК, дъра, добрите стари сценарии и се препоръчва, че е дюзи. Проблема обаче се крие другаде. Проблема не е в дюзите и затова правя това кратко включване. Както знаете, такъв тип включвания правим с безплатна стойност към вас, за да може да сме полезни на повече хора, така че ако все още не си споделил този лайф, сподели го, за да може да достигнем до повече хора. Къде всъщност живее проблема и защо се появява само докато е топло времето? Нека разгледаме сега заедно. За разлика от предните тройка TDI, тук виждаме, че колектора вече е обединен и нямаме вихрови клапи в двата края, където се свързва към нашите глави. Какво решение обаче е измислено тук? Тук решението, което е измислено, е един брой вихрова клапа, която е в центъра на колектора. Колектора вече е разделен на две части. Ниско и високо налягане. И виждаме, че и нашата вихрова клапа е разделена на две. Какво обаче се получава и откъде идва нашия проблем? С времето от филтрите за картерна вентилация и картерните пари наблюдаваме образуването ето на този така наречен характерен нагар. Виждаме, че той буквално се опитва да задръсти нашите клапа и да ни направи втори корпус. И нека я свалим. Виждаме един отвор е проходен, т.е. няма клапа вътре. Във втория отвор виждаме, че имаме клапа, която е с много сериозни натрупвания. Ето от едната, от другата страна. Как работи нашата вихрова клапа? Когато е студено времето, тази клапа е неактивна, т.е. минава целият въздушен поток през нея. Когато обаче е топло времето, тази клапа е полузатворена и пуска точно толкова въздух, колкото му трябва сутрин на нашия симпатичен мотор. Но какво се случва, когато има толкова нагари? Клапата затваря до някъде и нагарите доуплътняват. Тоест в горната част на клапата не остава свободно пространство, през което да минава въздух. И всичко, на което разчита мотора като въздушен поток, е долния отвор, който е прекалено малък,
виждаме и в самия колектор. Прекалено малък, за да може да захрани сутрин нашия мотор с достатъчно въздух спрямо горивото, което се отделя. Виждаме за какво става въпрос. Прекъсването спира в момента, в който тази клапа отново се отвори и въздуха започне да преминава свободно и през двата отвора. Какво се прави? В този случай клапата се чисти, така че да може да влезе в нормалния режим на работа и да няма допълнителни нагали по корпуса. Монтира се обратно и проблема вече е решен. Надявам се, че това кратко включване е било полезно и повечето от вас вече знаят къде живее проблема и той далече не е в дюзите. Така че споделете, коментирайте, харесвайте, аз пък да видя вашите коментари, мнения за Cayenne 4 и 5 първа генерация, страшно вече много са карани и страшно много са експлоатирани, така че, Боби, ако имаш някакъв друг вариант, вземи нещо друго, това не е най-добрият вариант. 4.5 изобщо като мотор. Нещо да кажа за W124. Ще кажа, че изобщо такива коли не поддържаме. Ние сме в групата на Mercedes, така. Атанас пита как се почиства клапата, а останалото по смукателната система. Танас, това, което мога да ти кажа, е директна препоръка от Audi. Този колектор не се пипа. В момента, в който прецениме, че трябва да се почисти повече, отколкото е нормалното и необходимост, т.е. има си степен на нормално, препоръчваме нов колектор. Не се чисти, защото имаме достатъчно сгънки по него, гънки разделени на две и в момента, в който не видим някое парченце, което останало по някои от сгънките, при палене на мотора директно този нагар отива при нашите клапани и нашия мотор вече е за ремонт. Така че не си правете тези експерименти, виждали сме го доста пъти, много от колегите в групата, това си говорим, е групата за механици, по различните събития, просто този сценарий е възможно най-лошия сценарий, който може да ви се случи, така че колекторите не се пипат. Направете си го като закон, смукателни колектори не се чистват с парострюйки, водостройки, стържене на нагарите и така нататък, всякакви варианти съм виждал, защото доста често имаме в резултат щупен мотор, точно заради това, че няма как да видим във всяка една гънка и да видим къде сме тръгнали от лепа на някои от парчетата и когато е запалил мотора, буквално това парче е попаднало при нашите клапани и вече имаме криви клапани. Надявам се, че съм отговорил на въпроса ти. Така, това има ли го при 4.2 TDI, казва Любо, това нещо точно го няма. 4.2 TDI си има други проблеми, особено с колекторите. Там спират турбините да работят. Така че надявам се, че съм отговорил и на твой въпрос. Мартин казва, кажи нещо за тройка TDI 239 коня файтон. Дизел, това е предното поколение на този мотор. Във времето доста експлоатиран мотор, един от най-здравите мотори, когато се говори за тройка TDI, един от най-масовите мотори. Вече са на доста години, доста експлоатирани, доста хора са пипали по тях. Имат си своите проблеми, но ако се грижиш добре и тя ще те слуша. Веселин казва, браво Крис, благодаря Веско.
Така, честен човек е, чух за себе си, че съм честен човек, добре, благодаря. А. Мехмедов казва мнение за Skoda Super 2015 година 1.6 TDI, като цяло един от най-масовите мотори, прилича си с двойка TDI, на една платформа са изградени различни части в периферията, ги делат. Но като цяло, ако се грижиме добре за тях, са едни от надежните и доста често използвани мотори, така че съвсем спокойно можеш да се впуснеш в това приключение. Но ако имате възможност да вземете двойка TDI, предпочитания вариант е между 1.6 и двойка TDI. Така, Стоян Русев казва благодаря аз, че сме заедно. Така, транспортни услуги, Плевен казва готин, но яка шапка имаш. Благодаря, подарък е от колегите ми, носи я с голяма любов, така че благодаря на колегите. Така, Даша казва, а относно смяната на Castrol 530 с 030, за тази смяна не съм чул. Даша, мога да ти кажа, че оригиналното масло го замениха 530 към 030. Отговаря отново на същите стандарти, нямаме някакви притеснения там. Така, Румен казва, на твоя кола смени и знам как се изчистват. Човек, горещо ти препоръчвам, просто не върви срещу това, което са препоръчали много по-умни хора от мене, от тебе, от всички колеги, хора, които са инженери и хора, които са виждали много повече чупени мотори от нас. Така че това е само препоръка. Винаги можеш да си щупиш главата. Приятели, знаете, винаги можеш да си щупите главата. Винаги има някой, който ви казва не прави това, защото като го направиш, резултатът ще еди какъв си. Аз съм го правил и съм видял резултата. И ние си казваме, той ли ще ми каже, той ли знае повече от мене. Румбата е в същата роля в момента. Така, Георги, за Audi 2 TDI 8 вентила да кажеш нещо. Така, добре. Здравей, при Audi A4 B6 1.9 TDI 131 кони, има ли готов проблем? 131 коня не е сънувал за такава клапа, така че така. Така, Георги казва, спри да се бръснеш, че приличаш на тинейджър. Точно това е идеята на новия фейс, новата визия, така че благодаря, че го отбелязваш. Така. Алберто казва, а за каруца 520 дизел 184, какво ти е мнението? Не за ми е, че най-вероятно, щом казваш, че е каруца, най-вероятно е каруца, не знам. Не се занимаваме с BMW-та, само в групата. Така, Илян казва, какво ви е мнението за двойка Ultra TDI 2014 година? Мнението ни е, че е един от най-разпространените мотори, така че ако се грижите добре за него и той ще ви слуша. Така. Ривалдо казва, браво, за първи път виждам перфектен майстор. Така. Тук е момента да поправим, че ние не сме майстори, ние сме механици. Майсторите бяха едно време, така стабилно момче, такива да бяха всичките в България, щеше да се така. Щеше да бъде друга моята кола, ако се чупи, ще я карам при него, колкото и ще да е ремонта, няма значение, никой не ми прави колата, знам я на друг ден. Така се чупи, радвам се, че е такова впечатлението, такова мнението, благодаря за обратната връзка. Мартин казва, сменя ли се маслото в заден диференциал на файтона? Разбира се, че се сменя на всеки 100 000 км. Така, ако говорим за оригиналното масло, ако говорим за алтернативи, вече там нещата са други. Пламен казва, кажете за Ford Focus. Човек, не мога да кажем за абсолютно нищо друго, освен ва групата.
Мехмет казва, кажи нещо за Audi A4 B8. Доста експлуатирана платформа, доста харесвана от клиентите. Вече се предпочита и малко по-малко хората се ориентират към B9, която е следващата платформа, но като цяло доста харесвана платформа. Кирил Личев за ABS мотор нещо, за ABS мотора. Това е старото поколение на тройка TDI, предишното преди това. Доста здрав мотор, във времето е понесъл супер много така бой, да се каже, и извращение от страна на клиентите, на сервизите и така нататък, така че доста добър мотор. Така. Илян казва, легенда е. Къде се намира сервиза? Сервиза се намира в София, модерно предградие, и тук ще издам една тайна. Скоро този вид на DAS Auto ще е съвсем различен. Това, което подготвяме, е 10 пъти по-голям мащаб от това нещо, но в момента предстои, така че скоро ще разберете. Това, което правим, ще е още повече да дистрибутираме качеството от Германия, тук на българския пазар, и да е достъпно за вас, и да може тези автомобили, за които давате толкова много пари, за да ги придобиете, да се поддържат по най-добрия начин и инвестицията да се пази възможно най-дълго във времето. Така. Поздрави от сервиз Фурка. Казва така. Поздрави за Македония, поздрави за вас. Така. Александър казва за Audi A4 B8 Facelift 2012. Тройка TDI при тръгване имам вибрации. Като крив кардан наподобяват. От какво може да е кардана или съединителът? Според теб залагам по-скоро на съединителът, но пак казвам, първо трябва да се прегледа, за да може да се даде конкретна диагноза. Така. Янчо, сменя ли се маслото на 7-степенно DSG? Естествено, че се сменя, няма нищо вечно. Дори и без брада, дори да изгледаш като тинейджър, устаряваш всеки изминал ден, така че и маслото е така. Така, мнение за Multitronic Prea 4. Пита Васил, толкова ли са зле? Толкова са зле, че и Audi се отказаха като технология от тях, така че мисля, че е достатъчно. Така, Георги пита, тече ми маслото от 7 ринга на Audi A3 и двойката 2013. Мога ли да карам до следващата смяна на ремъци или не? Естествено, че не. Така, Кирил Личев, ха-ха, супер Крис, мерси. Така. Audi A6 2007 TDI, какво мислиш? Какво можеш да кажеш? Какво мога да кажа? Това е по-малкото братче на тройка TDI. Наследник на 2005 TDI, изключително безумна платформа. В смисъл, не знам защо са го пуснали във времето. Няма абсолютно никакъв смисъл от нея според мен. Иван казва, на колко километра се сменя оригиналното масло на ръчна скорост на кутия Golf 7. 120 000 км се сменя това масло. Разбира се, с оригинално. Здравейте, мнение. Александър пита, здравей, мнение за A6 2014 година на тройка дизел. Мнението, което мога да дам, е, че е много масова платформа, много харесвана от клиентите, много правена при нас, ако се поддържа нормално, ще слуша във времето, така че може би е добър избор. Така, Ивайло, с този саунд на заден фон няма как нещата да ви се случат перфектно. Кой саунд? Радио 1 рок, най-вероятно. Така, трябва да има повече. Алберто казва, трябва да има повече хора като вас. Намерението ми беше да си купя Audi A5, но избрах BMW, сега си блъскам главата. Нищо, никога не е късно да смениш. Дайте мнение за слаби места, пък пита Драгомир на Passat B8.
двойката е 150 коня. Слабите места са изключително много. Силните места са в отговорните клиенти и това да си поддържат автомобилите както трябва. Също да имат, да имат доверен сервиз, на който да разчитат и той да знае какво прави. За Chevrolet питаники не мога да кажем нищо. Дайте мнение за B6, пък казва Жаклин на бензин. Тройка бензин е един от най-така харесваните двигатели по това време за B6. Имаха си своите проблеми, особено с тези вариаторните колела на гренажния ремък. Пълно безумие беше това нещо. Много скъпа технология, клиентите започнаха да се отказват малко по малко от нея. Във времето останаха като някаква екзотика на това купе, така че... Така, Алберто, моите адмирации за споделянето. Благодаря. Благодаря, правиме го за вас изключително, изключително безплатно. Така, чета последен въпрос на Драгомир Давете. Имам Audi B877 коня сутрин. Нещо бие от страната на смукателния колектор сец. Съвсем малко километри и всичко изчезва. Кутията е 7-степенна, обслужване държи се много добре. Човек, това, което мога да посъветвам, е директно да звъннеш на сервиза, който поддържа автомобила ти и да си запазиш час, да видиш тяхното мнение, какво ще кажат и какви са техните препоръки за отстраняване на проблема. Надявам се, че съм бил изключително полезен и напомням, ако това видео ви е било полезно, споделете го, за да стигне до повече хора. Усмихнат ден!